Средно училище Васил Левски награди най-добрите творби и произведения, които тази година възпитаниците са посветили на апостола на българската свобода по повод 145 години от неговата гибел. Били са страшни години, народ, убийства, гнев, сълзи, мъки, незгоди, потапяли земята напред. В тези времена, жестоко и мрачни, гълдани, герой се родил в дома на българите, бедни и честни. Родила се Волга, синята сила. От малък Васил опознава народа. Волка той гледал теглото. Израснал, простил се от ума си и станал поборник със злото. В трудни времена родил се той, великият Левски, нашия герой. Пред враговете си страх не показал, никой той не изказал. На бесилата увиснал в дерма разубит, но в сърцата ни жив е, той е българин велик. Деца, кажете кой е този герой, Силна Левски е наречен той. Села и градове обхожда, народа за борба подготвя. Къпринското ханче заловен, пред турски съд изправен, враждит февруарски ден, край София обесен. Зловещата тишина обгръщаше селото. Светлината се опитваше да си намери път през гъстата мъгла. Тогава един лъч успя да премине през светлината и се отрази в лъскавата черна дъска на Воняволското училище. Беше междучасие и децата тъкмо я бяха изчистили. Звънецът би. Всички се събраха. Техният синок учител пристъпи през дървения праг, а в ръката му учебник. Тежък и изписан до самия му край. Васил Кунчев огледа дечурлигата и се усмихна загадъчно. Погледът му се спря върху едно натъжено лице. По зачервените бузи на малкото момченце се стичаха две солени сълзи. Васил пристъпи към детето и го попита защо плаче, а от детската уста не излезе и най-бедна думичка. Даскалът му каза да не плаче, а детето се огледа в сините очи на учителя си. Тогава момчето плахо показа долното дясно ъгълче на черната дъска. В началото учителят сякаш не забелязваше нищо съществено. Просто една черна дъска. След това се гледа по-внимателно и откри нещо. Учениците и те се изправиха и нацърнаха. В стаята се чуха многобройни оплашени гласове. Детските очи се бяха втренчили в едно злокобно изображение на черните сили. Левски обаче не виждаше нищо от това, което привличаше погледите на останалите. Той виждаше свобода и теха. Училището връчи награди за най-добро стихотворение, разказ и есе, както и 2 специални награди. По време на литературната вечер бе представена книгата «Апостолът на българите» на сливенския писател Желяз Кондев. Гост на събитието бе историкът доцент доктор Петър Ненков. Той посочи, че е възхитен от произведенията на учениците и каза, че се надява те да развият своя талант в бъдеще. Ненков представи книгата за Левски. Пред нас той днес се представя първите 2 тома или първите 2 книги от трилогията. Да се надяваме, че в най-скоро време ще завърши и 3-та книга от тази епична сага, която пак ще представим в Карлово, града на Апостола. Някой ще ме попита защо казвам, че трудно се пише и говори за Левски. Ами защото това е единственият от българските възрожденски революционери и народни будители, който според думите на народния поет Иван Вазов винаги печели и нищо не губи, колкото повече разчувъркваме неговото име и неговото дело. Сравнявайки го с самовлюбения и деспотичен Георги Бенковски, апостол на Апулското въстание в 4-ти Панагюрски окръг, с пресветливия Стефан Стамболов, който по време на Апулското въстание се крие няколко месеца в мазета изби в село Самоводен и Търновско, и с други български държавници, политици, апостоли, достигаме до извода, че наистина Иван Вазов е една икона за всеки българин, който милее за своята вяра, за своя род и за своята родина. Левски се роди и живя в един от бих казал, зловещите столетия в човешката история, 18 век, който започна с възхода на гордия корсиканец Наполеон Бонапарт и завърши с краха
на едно от най-жестоките и зловещи изчадия в човешката история – Османската империя. Всичко по-бунно от българите, които в продължение на 5 века живеят под огнетяващата сянка на полумесеца, е подложено или на духовна асимилация от фанариотите, или на унищожение от османската власт. Затова и когато говорим за Левски, аз винаги съм се притеснявал как ще бъдат посрещнати моите думи. Защото за този неканонизиран български светец се знае и много, и същевременно малко. Заедно с Ботев и другите велики българи, той ни посреща още в първия учебен ден, когато прекрачим прага на класните стаи на нашите родни училища и съпровожда българина от, както се казва, от люлката до старостта. Заедно с майчината кърма, всяко българче смуква и любовта си и гордостта си към този велик българин, без чието съществуване нашата история би била равна и скучна като пясъчна пустиня. Моят приятел, писателят Желяз Кондев, наистина му се прекланя, тъй като се нае да опише в трилогията си детството, школските години, палените игри на малкия Васил от Карлово, по-късно неговата младост, участието му в хайдушката чета на войводата Панайот Хитов, в двете легии в Белград и предполагам в третата част, която все още не е излязла на книжния пазар, ще видим вече Зрелия Левски, ръководителя, идеолога и организатора на вътрешната революционна организация, този, който подготви бъдещото априлско въстание, защо не и освобождението на България и положи темелите, основите на българската държава. Използвайки думите на великолепния български поет и драматург Стефан Станев, които вярвам, че учениците може би малко ги знаят, за разлика от учителите им, искам да ви попитам, представяте ли си Левски след освобождението като генерал Лампазлия, Шкембелия или като министър вози се в файтон с цилиндър и фрак? Аз, например, не мога да си представя Левски като такъв. Ако беше останал жив, според моето скромно мнение, народолюбец историк, той би бил последвал горестната, горчивата съдба на капитан Петко Войвода, който беше хвърлен в Варненския затвор и смян от бой от сопачиите на Стамболов. Този, на който дори и турците ставаха и му се покланяха, минавайки покрай тях. Наистина един много интересен въпрос, но може би, както всички български герои в нашата митология, които са загинали за свободата на майка България, името му е много по-славно и велико, отколкото ако беше останал жив след освобождението и беше потънал в котерийните буржуазни борби на българските политически партии. Васил Левски, според Желяз Кондев, е една уникална личност. Уникалното в първата книга от трилогията на Желяз Кондев е, че той е първият български автор, който се наема да опише неговото детство в художествено произведение. За Зрелия Левски има много творби. И от известни и по-малко известни български историци и писатели, като създателя на Мати България Петър Константинов, като историците Дойно Дойнов, Кирила Възвъзова, като прекрасни историк Николай Генчев и други още книги и текстове са написани за Васил Левски. Но никой от тях не се е наел да опише детството и неговите школски години в Карлово. Ако някой ми попита дали всичко написано в първата книга или в първия том, образно казано, на тази трилогия от Желяз Кондев, отговаря на историческата истина, аз не бих се наел да му говоря положително, но дори там, където той с помощта на художествената фантазия пресъздава някои случки от неговото детство, то той ги прави по такъв интересен и оригинален начин, че ги вплита много умело в художественото повествование и те с нищо не нарушават сюжета. Какво имам предвид? Например, той дава в първата книга от своята трилогия, че малкият Васил Иванов Кунчев, все още не е Левски, е бил приятел с бъдещия, така бих казал, легендарен
борец за народна свобода, Теофан Райнов, син на учителя от Джерелна Райно Попович, който намира в Карлово своя втори роден дом и става един от най-начетените учители в Възрожденско Карлово. Никъде в историческите избори няма факти, че двамата са били приятели в най-ранна детска възраст. Може би причина за това е социалното неравенство между малко по-заможното семейство на карловския зет Райно Попович и между по-бедното занаятчийско семейство на бащата на Васил Иванов Кунчев Иван и неговата майка Гина. Но въпреки всичко, правим му чест на автора, че е дал тази двойка приятели, малкият Васил и Теофан, които наистина по-късно, когато възмъжават, стават самишленици в борбата за освобождението на поробения български народ. Вярвам, че не само ще го тачат, а и ще гледат да следват неговите деяния като млад човек, като учител, като революционер, който милее за отечество. И навсякъде, където ходя, наистина ми задават въпроса, кое ме накарало да почна да работя върху образа на този революционер. Защото за Левски, колкото е лесно, стотици пъти е по-трудно да се пише за него. Има написани хиляди страници. Могат да се напишат още стотици хиляди. Но всички тези писания така трябва да са поднесени, че ние да ни посягаме върху нашата светиня. И много са ми задавали въпроса, трябва ли да се канонизира Левски? Аз мисля, че той отдавна е канонизиран в сърцата на всички българи. И ние не сме го тачим